Доброто на всички! Днес ще си говорим за conditional statements или как всъщност програмата ни да прави не само едно определено нещо, ами да се разклонява. В смисъл да има няколко варианта на изпълнение. В зависимост от входа и така нататък. Може би всъщност вече сте ползвали такива неща за домашните, но все пак има какво да се спомене. Говорим за if, if-else, много if-else-ове, само if-ове, и като цяло какво правят, кога, защо, switchy case и така нататък. Всъщност какво ще се случва? Ми до сега вие както писахте една програма с някакъв console write line, следващия console write line и дори хикс равно на някакъв израз, вие какво правите? Ми действие 1, след него следва действие 2, след него следва действие 3 и това ви е цялата програма. В смисъл, тук се подава някакъв резултат нататък и така нататък. Нали? До сега програмата ви правеше само това. В смисъл, след едно действие, следващото ще друго действие и няма какво да направите по въпроса. И сега ще имате един момент, в който като напишете, примерно, if x по-малко от 5, да видим това нататък. Примерно ето тук, да кажем, че това е стейтмента x по-малко от 5. В единия случай ще продължавате по това разклонение на програмата, в другия случай ще се случва нещо друго. Даже в един момент тези неща могат да се сливат. Това са стъпки, които програмата ви би направила. И в зависимост от някакви данни от входа или някакви сметки, можете да променяте малко по различен начин нещата. Добре. Първо, доста полезно ще е да знаете как работи сравнението, защото голяма част от тифовете ми всъщност използват някакво сравнение. В смисъл, моя пример беше x по-малко от 5. Нали? Това е сравнение. И къде го сложих това сравнение? Ми в if. Така че ще е хубаво тези оператори, нали, ако до сега не сте ги разбрали как работят, въпреки че е прекалено близко до ума, че да се мъча, е хубаво да знаете. И като цяло резултатът от изпълнението на такъв оператор върху две операнди е bool. И if, вътре в скобите на if-а, какво трябва да сложите? Ми някакъв bool. Не без значение дали ще го вземете ето така или ще го сложите директно. Някак си трябва да го направите. Добре, сега ще го видим. Като цяло, ей този код, ясно ли е какво прави, нали? Създавате една променлива от тип bool, 5 по-малко или равно на 6 има някаква стойност, която е true. И console write line от result, което е true, ще изкара true. И до сега ви е до болка познато, че ще го изкара с голяма буква. Добре, това са comparison операторите, оператори за сравнение. Имаме и логическите, които също са ви показвани и би трябвало да имате малко представа какво правят. Логическо и, отрицание, логическо или и изключващо или, което се пише с една чавчица, не две. Така, които всъщност може да ги използвате, за да комбинирате изрази от такива много булове. В смисъл, те приемат от двете си страни, двете им операнди са булове и примерно тук true и false е false. И така нататък. Нали, няма смисъл да ги обяснявам наново, защото вече се предполага, че сте ги схванали. Ако някой има въпрос пък, да питам. Съответно, това ще ни позволи комбинацията от двете, ще позволи да пишем те някакви неща от рода на if x по-голямо от 3 и е, верно ли не мога да напиша амперсант? И x по-малко от 7. Така, и тук 2 амперсанта. Така, ето, мога да напиша амперсант. Та ще можете в един момент да пишете и такива работи. Например, след малко. Добре, има някакви така, като правила, които са близки до ума, но съответно се е появил някой човек в историята и е казал, ще ги нарека на мое име. Това са нещо като закони. Значи, буловете имат две стойности. True и false, нали така? Удивителната какво прави? Отрицание. Значи true го прави на false, false го прави на true. Съответно, ето ви първия закон, две удивителни от нещо. Добре, нека си напиша по-красиви удивителни. Две удивителни от нещо, какво ще направят? Ще му обърнат два пъти стойността. Отрицанието на отрицанието е същото. И ето защо това е вярно. Нали? Добре, вторите две са малко нещо като симетрични.
И като цяло, ако си го разпишете, ще видите защо става. Или тук какво прави? Значи сега гледаме вътре в скобите, тук само. Тук това означава А или Б. Или то означава, ако поне една от стойностите е true, цялото е true. Добре, и като сложите удивителната отпред, логически ще се преведе, ако поне една от стойностите е true, цялото е false. Или иначе казано, ще е еквивалентно на ето това. Енда как работи? Ако и двете са true, всичко е true, понеже обаче и двете сме ги обърнали, ако и двете са false, всичко ще е true. Което всъщност е точно както предишното. В смисъл, предишното беше, ако и двете са true, ще е false, да ме како... Тоест, не, извиняйте. Предишното, т.е. лявото, ей това, дето съм оградил тук, е, ако поне едното е true, цялото е false, което е еквивалентно на, ако и двете са false, цялото е true. Затова какво казах? Ако и двете са false, цялото е true. Само в този случай. Това е логиката, може да ги разпишете с четирите стойности на A и B. Може да го направим, ако искате сега. Ще видите, че всъщност съвпадат във всички случаи. Тоест, това ви е нещо като свойството разкриване на скоби от удивителна. И удивителната влиза пред всяко, но всички илита се обръщат на ита и всички ита се обръщат на илита. Реално затова всъщност долното и горното правило, второто и третото са едва ли не почти едно и също. Окей? Да разпиша ли всъщност как се получава всичко? Не. Добре. Така. Нека да имаме съвестен шрифт за писане, знам ли. Така. Това ще ни е А. Това ще ни е Б. А или Б. И не от А или Б. Или Б. Бре, бъркам курсора с вертикалната чертичка, колко е тасно. Не от А, не от Б. И не от А и не от Б. И установихме, че амперсанти по някаква причина зумик не ми да пиша. Така че тук има амперсанти. Така, това е амперсант. Супер! Ими първа възможност. False. False. Нататък какво е? False. Или true? False. Добре. Отрицанието на това е true. Не от така какво е? True. True. Не от А и не от Б. True. Добре, кой сложи тая картинка там сега? Добре, сега ние сравняваме коя колона, еми тези, дето пише горе в закона, така да го кажем. Какви са другите стойности? False и true, ако са. Какво се получава? А или Б, какво е? True. True. Отрицанието му? False. False. Не от А? False. True. А е false, не от А е true. Не от true е false и енда на последните две е false. Супер. Така, има ли смисъл да пиша реда, който е а е true, б е false? Той е абсолютно същия, просто са разменени. Добре, него няма да го напиша. Така, ако и двете са true, какво става? True. False. Добре. False, false. И тук? True или false? False. False. Ами, не А е false, не Б е false. Съответно, false и false. Ето тук, false и false, става false. Така, и всъщност, какво гласи закона, че ето тази колонка е същата като ето тази колонка, за каквито А и Б да изберем. Нали, може тук тия двете да са слапнати, ама то ще се получи същото. Еми същата ли е колонката? Същата е. Еми ето за това всъщност закон е верен. Ето, доказахме го, изписвайки всички възможности. Същото е и за това. Може да си го разпишете като упражнение. Въпроси има ли по този слайд, който беше повече драсканици, отколкото разглеждане на слайда? Не. Да, не. Може да
А, да, всъщност това разкриване е валидно, ако имате повече операнди. Какво колегата има предвид? Че всъщност, ако имаме това нещо, това всъщност ще е еквивалента на... Може ли да се усетите? And не от B, and не от C. Окей? Okay? Всъщност това са ви просто като правила за разкриване на скоби, като имате удивително отпред. Процъкайте ги, интересни са. Как се въвежда число от вход? От Consol Readline. Окей? Okay. Readline. Супер. Така, и сега какво ще направим? Програмата, която ни казва, ако числото е по-голямо от 100, ще казва, но ти е голямо числото. Или ако е по-малко от 0, но ви е малко числото. Нещо такова. Ако x по-голямо от 100, Consol Readline, сега ще го украсиме из big number. Така. Въпроси по този ред? Не. Супер. Какво прави тази програма, ако введа 179, примерно? Бре, искам да се появи екранче. Натиснах Ctrl F5. Моля те. Хайде компютър. А, супер. 175 или там каквото казах. 175 и за big number. Да, ми може би, защото имаме Consol Readline от това. Какво ще стане, ако введа 42? Тоест няма да изпише 42 и за big number, няма да изпише 42 и за small number или 42 и за normal number. Що така? Ами да, всъщност 42 е по-голямо от 100. Е false. Това означава, че този код въобще не се изпълнява. Кода заграден в скобите. Ми добре, мога да направим така. If x по-малко от 100, от 100 от 0, примерно числото ни ще е прекалено малко. Consol Readline. Това и за small number. Примерно. Така, значи отрицателните числа не ни харесват. Точки и запетая. Е, браво на мен. Колко години съм писал код, след това точки и запетая ще забравя. Така, сега ако въведем отрицателно число, ми те са много малки. Ако въведем 100 и нещо, са много големи. Какво става, ако въведа отново 42? Нищо, защото отново единия if, условието в него, condition в него е false, в другия if също е false. И целият този код се пропуска. Нали? Ясно е защо при 42 нещо не влиза.
Така, ами ако искаме числата от 0 до 100 включително, при тях да казва, това е прекрасно число, ще си правя сметките, какво да направим? Е, вие пък сте много умни. Ние не знаем какво е else още. Ми може да направим, ако хикс е по-голямо от 0 и хикс е по-малко или равно на 100. Точно това, което казах, когато казах, хайде да направим така, нали? Ако това, и понеже един програмист е много мързелив и даже не може да си оцели скобите, и за good number. Да. И супер, сега каквото и число да въведем, ще поемем по един от трите пътя. Да? Така, той, че if-а излишен, излишен е. Ама сега каквото се опит... Смисъл, има как да го избегнем, но това, което искам да ви покажа е, че ако този код го нямахме въобще, при 42 не излиза нищо, нали? Така, ако оставим console write-line, какво ще се случи? Ако, примерно, числото е по-голямо от 100, ще се влезне в този if, ще се изведе, че е голямо, няма да е по-малко от 0, значи няма да се изведе, че е малко, и, в... и ще се изведе, че е добро. В смисъл, в момента всички числа са добри. Ето, да демонстрирам. 100 и за... 100 и нещо. Казва ни хем, че е big, хем, че е good number. Сега, това идеята е, че всъщност ако си представите, малко грозно е сега, като съм написал коментарчета, но всъщност забележете как съм индентирал кода си. Това, което се изпълнява вътре в ифовете, че е едно тапче навътре, а това не е в ифове, т.е. не е conditional код, няма се изпълни при някакво условие. Изпълнява се винаги, излиза под big number, защото и за big number, защото всъщност е по-надолу в кода. Да, ние не искахме да се изпълнява винаги, затова сложих ето този if. И така всъщност ще се изпълнява само когато хикс е в еди какъв си интервал. И като цяло това ни е логиката за if-ове. По-нататък ще имате валидации, дали еди какво си ви е вярно, или пък спомнете си задачата, изкарайте там накрая едно булче. Ми вие мога кажете, да кажем, че if ви е някакво булче, примерно някаква стойност, хикс по-малко от 5 или каквото и да е. Вашата задача е да не да изведете true или false, и вие какво можете да правите? If f
И if не F, отрицанието на F, да ме какво F е false, console right line, false. Така, малко е тромавичко, че примерно ето тук съм написал едва ли не горните две условия по още веднъж, съм написал горното условие веднъж. Това беше false. Ясно ли? Така, и сега тук ви давам пример, отново, когато имахме повече от един statement в IF-а, представете си, че вие не пишете скобите, some other statement, statement, така, представете си, че вие не писахте скобите, какво се случва сега? Грешка. Защо? Това е извън IF-а, а else трябва да стои точно след statement-ите в IF-а, демек той трябва да е тука. Абе, накратко, грешката е, този if си няма else, този else си няма if, на който да е закачен. Ими ето защо, още една причина, че е хубаво, като си сложите скобите, че може да видите какво се случва. Нали, същото е и тука за else-а. Може да махнете скобите, ако има един statement, но е хубаво, за да ви се вижда подредено кода, да си ги слагате и да не се бъркате. Ето. Това вече работи. Окей? Та, else означава иначе. Като цяло, близко е до лъкъла, ако просто си го прочетете на ум. If x по-малко от 5, is a big number else, така нататък. Добре, отново, тъпото слайдче, ако имаме true, ще се изпълнят нещата в блока в кода, стейтментите, само дето при false. Ако е true, се влиза в първия блок преди else-а, ако е false, се влиза във втория блок след else-а. Няма как просто да не ви е ясно. Ето пример за програма, която проверява число дали е четно. Въвежда се едно число, правите му int parse, тук всичко ясно. Не стигнати такива if-ове, които си имат и else-ове. Тоест и този може да има else. И вътре в този else може да има някакъв if,
който да си има else и така нататък. Нямате проблеми да нествате колкото си искате такива, просто обърнете внимание на подреждането, както до сега всичко се случваше при пиши Visual Studio. Така, както до сега всичко се случваше, винаги когато има отваряща кадрова скоба, редовете нататък са една индентация по-навътре до затварящата скоба, която отново се връща назад. Окей? И това всъщност ви е начин да се ориентирате кое кога се случва, в кой if е, в кой блок е и така нататък. Просто като почнете да нествате много такива, не че само това ще правите по цял ден, ще ви е хубаво да го виждате. Добре. Сега, какво мога да направим? Друго. И да ги нестем по някакъв друг начин. Ама това ще го покажа по-нататък. Добре. Нещата, които искам така да ги point out отново, са използвам.